Това е събота вечер с БНТ. Очаква ни велико шоу с Лъчо и Тото от Скандал. И Мария и Стефан от 100% будни. А сега посрещнете Ники Станоев от Видин. Добър вечер, България! Започваме с шоуто. Ако не сте наясно какво ви чака тази вечер, чака ви Скандал! Точно така, Лъчо и Тото ще са тук. Или Тото и Лъчо! Кой как ще си прецеля? И ако хитовете не са ви достатъчно, хитовите водещи на БНТ Мария Андонова и Стефан А. Щерев влизат в шоуто. Очертава се да бъдем 100% будни в събота вечер. Но съм сигурен, че ще има и минимум 100% позитивно настроение. За десерт имаме златното сечение между красота и талант. Деси Добрева. Но преди това... преди да ви засипем с много от най-хубавото, да обобщим какво се случи през седмицата. Обзора на седмицата започваме с откровението на премиера Кирил Петков, че финалната версия на плана за възстановяване и устойчивост е готова. Най-накрая, 4 правителства, повече от година работа и най-накрая да има нещо, което да е финално. Надяваме се. Това май е втората или третата финална версия на този документ. Дано най-накрая да дойде някоя евро по този план, че май падането на джакпота в тотото изглежда по-лесно и по-реално. Иначе, според финалната версия на плана, 423 милиона ще отидат за Държавен телеком, вместо за развитие на 5G мрежата. Преди време щяхме да връщаме държавните бензиностанции, а сега изграждаме държавна съобщителна мрежа. Замислям се, това в крайна сметка план за възстановяване и развитие ли е, или е план за реставрация и планова икономика? Ако е второто, ми да вземем вместо 5G да върнем петолъчките, а? През седмицата бе оповестена актуална социология, според която ГЕРБ се радва на няколко процента по-голямо доверие от партиите в управляващата коалиция. Това на премиера и неговото вице все още не е партия. Де юре. Аз, ако съм на мястото на Кирил Петков, няма да се притеснявам. Все още. Истинският проблем ще е не когато ГЕРБ е пред ПП, а когато БФС ги настигне. Международни новини. Руският газов гигант заяви, че се разделя с дъщерната си фирма в Германия. Алвида заен чус, до свидания. Това притеснило германското правителство и то направило спешна проверка към кого отиват активите за важната за германската енергетика фирма. Установило се, че новият ти собственик ще е не много известен московски диджей и автомонтьор. Въпросният диджей е поел компания с над 12 милиарда евро годишен оборот и над 1543 служители. Сега, като гледам и като се позамисля малко, ама то това си е чудесна предпоставка за пишно рев парти. Точно като едно време. Я, я. Ми да, и без друго там има разни ефекти. Осветлението ту спира, ту тръгва. Май, Путин е решил да направи от Германия това, което лидерите на техното Уест Бам и доктор Моте не успяха. Междувременно, щатски медии обявиха, че агресивна лисица е вдигнала на крак Капитолия. Не е това, което си мислите. Агресивната лисица не е Путин. Лисицата си е лисица, истинска лисица. Но до момента няма коментар за случилото се от страна на НАТО. През седмицата новият най-голям единичен акционер в Twitter, Илон Мъск, пусна интересна анкета в профила си. Милиардерът попита дали потребителите искат да има бутон за редакция на твитовете. Честно казано, не гласувах. Просто не ползвам Twitter. А и за мен е важно друго нещо. По-важно е да има редактиране не на постовете в Twitter, а е по-важно колите на Мъск, ако може така да им се редактира цената, до такава степен, че да може водещ на обществена телевизия да си я позволи. Например, а ако може и софтуера да го отворят, че да могат да си редактираме тия колички там на горублене. Тази седмица раздадоха грамитата. За разлика от Оскарите, тук нямаше шамари. Най-любопитният момент от вечерта бе обявяването на наградата за дует или група. Статуетката отиде при Сиза и Доджа Кет. И докато Сиза успя да стигне до сцената с патерици, то Доджа Кет
се позабави малко. Малко, защото била до тоалетната. По малка нужда. Случилото се е истински урок за всички, които искат да бъдат звезди. Понякога малката нужда е по-голяма от голямата нужда от професионално признание. Наблюдателни сторичани забелязаха известния холивудски продуцент Джери Брукхаймер на Витошка. Оказа се, че филмовият титан е инкогнито в София, правейки огледи за нова продукция. Инкогнито, ма ние вече го знаем. Но пък не знаем, ако той наистина се върти по оборотните заведения на нашата главна в София, какво точно търси? Знам, че най-много може да намери някакви силоваци за масовка в екшен или жени с толкова хилорон по себе си, че могат да играят извънземни или зомбита. Без грим. Не знам какво е оглеждал Джери Брукхаймер, ама да не се окаже след време, че освен карибски пирати е снимал и люлински тарикати. Джулиана Гани взриви социалните мрежи, показвайки снимки на новите си подобрения. Не е точно това, което си мислите, но е там някъде. Тя е заличила част от татусите си, свързани с бившия. Но, освен това, е татуирала две големи звезди точно над гърдите си. Сега, при футболистите, звезди на гърдите се слагат обикновено над логото на фанелката, като всяка една звезда означава, че дадения отбор е минал 10 шампионски титли. Направо не искам да знам какво е минала точно джулката, за да се здобие с тия две звезди. И на финала. Ерген от Сапарева баня подарява стая от къщата си на бъдещата си булка. Васил Боянов търси дама от 30 до 45 години, а на обявата му вече са отговорили внимание. 30-тина кандидатки и то преди медиите да разгласят за случая. Така като гледам Васил от Сапарева баня, за нула време би Виктор от телевизора. Ами нормално. Виктор разчита само на реплики като много сладко. Извода какъв? Стая в Сапарева баня бие плочките от фитнеса. А за да не вземе да ме бие мене някой, свършваме с новините, излизам от информационния поток и се връщам в студиото. Сигурен съм, че тази вечер мнозина ще крещят пред екраните. Скандал боговете! Скандал боговете! Бля! Аз ще се радвам да скандирате и за Мария и Стефан. Ама така съседите рискуват тази нощ да останат 100% будни. Какво пък? Какво пък толкова? А това няма да се хареса на никого. Ясно е едно. Такива гости не е виждал и Раул Мидон! Сега е време да отговаряме на вашите въпроси. Сядате в къщи, където ви е удобно, влизате в социалните си мрежи и профили и започвате да ме питате нещо, което е много важно за вас. А аз отговарям както мога. Защо? Защото започва само да питам. Геновева Павлова ми пише: Ники, можеш ли да споделиш добра рецепта за агнешко? Все пак е до Великден. Геновева, аз рецепти не мога да споделям за такива, обърни се към мути. Аз мога да споделя сготвеното агне само, ако ме поканите. Да, както мнение дали е било добре или не е добре, какво трябва да се добави и това е. Силвия Ангова ме пита: искало ли ти се някога да си по-висок? Не, искало ми се да съм по-богат. Но и до сега нямам успех с джакпота и тотото. Йордан Шейтанов ме пита: защо някои хора продължават да си оставят обувките пред вратата? Йордане, миризмата от обувките и чорапите е сред най-добрите защити срещу кръци. Освен това, колкото повече обувки има пред вратата, толкова по-пълен изглежда апартамента. За тия обувки може тото да питаме после, като дойде. Елена Стоянова ме пита във Фейсбук: според теб, как промениха ежедневието ни пандемията и войната в Украйна? Ами вече няма как съседката да ти звънне за чаша захар на заем, или за чаша брашно, или малко олио. Да поиска олио на заем през 2022 е като да наемеш видеокасета. Просто няма как да се случи, бе! Йоана Йосифова ни пише със следния казус.
Гаджето ми вярва в конспирации. Как да го убедя, че майка ми не е рептил? Убеди го бързо, че след сватбата той ще е все по-сигурен в това, че тъщата е студено кръвно. Алекс Иванов ме пита. Продават ли ти по-хубав кашкавал в магазина, защото си известен? Не, Алекс. Пробутват ми скъп кашкавал, защото съм известен. На финала, кратък казус от Саша Стоянов. За 8 март поръчах цветя за приятелката си. От ателето обаче сложили четен вместо нечетен брой. Майко, вече месец не ми говори. Как да изляза от ситуация? Кажи, че си повтарял по математика. Може да не е кой знае какво оправдание, но по-добре това, отколкото да кажеш, че са били за майка й. Не спирайте да задавате важните житейски въпроси в постовете и сторитата, които може да видите в профилите ми сега. След малко, събота вечер с БДТ продължава със специалното участие на Скандал, Мария Андонова и Стефан Щерев, както и Деси Добрева. Преди това, обаче, да видим традиционната класация ТОП 5. Скъпи приятели, отиваме към средата на април. Учениците вече са в клас присъствено, а родителите продължават да спорят за ползите и вредите от дистанционното обучение. Ясно е едно. Присъствено или не, учениците са царе на бисерите в изпитните работи. Затова днес решихме да подредим 5 от най-любимите ни абсолютно автентични ученически бисери. И така, започваме с номер 5. Годината е 1899. Патриархът на българската литература Иван Вазов отпечатва за първи път разказа си Една българка. Първоначално заглавието е било Челопешката гора, но после Вазов го променя. Въпреки това и до ден днешен за повечето ученици произведението е известно като Баба Илиница. Именно с този персонаж е свързана и петата позиция. В преразказ от ученик четем дословно. Баба Илиница бръкнала в пазвата си, но там не намерила нищо, освен малко сухи корички. Ами, какво да ви кажа, ученикът е бил прав, както и да го погледнеш. От една страна е пресъздал това, което е прочел. От друга, ако и вие си мислите това, което аз си мисля, ами да, естетичната хирургия още не е била на мода по това време. За добро или лошо през годините, Една българка е истински извор за ученически бисери. Чуйте този. Монахът предложил на баба Илиница да пренощува в манастира, но тя мислила за младия юнак, който я чака в храстите, и отказала. Продължаваме с номер 4. От друг ученически бисер научаваме, че в потурите на бай Ганю се крие най-голямото му богатство. Ами, възможно е, възможно е. Все пак, всеки сам си преценя. Продължаваме с номер 3. Ученик от трети клас пише съчинение за създателите на българската азбука. Него се казва две точки. Кирил и Методий са двама братя, близнаци, единият от които е кръгъл сирак. Кръгъл сирак е една дума. Ако не друго, знаем, че когато момчето порасне, вероятно ще има ренесанс на сапунените опери. Такива обрати има само там, в сапунените опери. Продължаваме с номер 2. От ученически труд научаваме, че на брега доячката дояла крава, а в ръката всичко се отразявало наопаки. Ето сега аз вече разбирам защо краварката била в... Да няма много отражения и други зрителни измами. Не за друго. Ето какво ни чака на първата позиция в класацията на любимите ни ученически бисери. Историята за едни е майка, за други мащеха. Но искам да разбера каква оценка е получил ученикът автор на следният абзац. Със задните си части Крум запушил върбишкия проход, а със предните си части
лично дебнел в засада Никифор. Не, не, аз не знам за вас, но понякога аз оставам без мълвен. Дори аз оставам без думи. Сега обаче няма да му мълчим, а ще пеем и ще си говорим. Събота вечер с БНТ продължава със специалното участие на Скандал. Мария и Стефан от 100% будни и Деси Добрева. Останете с нас! Това е събота вечер с БНТ и мен, Ники Станоев. Време е за първите звездни гости днес. Това са новата сила в българската музика, както и в YouTube. Те печелят всяка награда, която поискат. Ето така. Те са от малцината български звезди, които са успели да напълнят внимание. Арена Армеец. А сега те ще напълнят сърцата ни. Аплодисменти за Тото и Лучо от Скандал! Той е древния. Извинявай. Тук е, ама моля ви се. Здравейте. Здравейте. Как си, Ники? Как да съм? Вие като сте тук, аз как да съм? Здравейте, банда. Ма, много ти е уютно студиото, бе. А, по наследство ми, аз така казвам, но то си е така. Абе, супер, но аз съм си му дал пипер. Така е. Така. Черно пиперче. Черно пиперче, всичко съм сложил. Как сте, мили мои приятели? Добре сме. Добре, добре изглеждате. Гледам се по телевизора. Това е по телевизора. Абе, как ти порасна косата? Ами, с много мъки. 10 часа. Аз знаеш как напух. Обаче нищо не става. Става. Но пак са мъки и се пукат други неща, от друго место никне. Добре. Но там има начин, лъчи да знаеш, че има начин. Има начин. Аз между другото спираме долу с тото пред студиото. Ники се показва от гримьорната. Ей, шо правите, бе! И аз викам, гледай го, това си служи коса и го взеха по телевизора и аз трябва да последвам пример. Да, телевизора, майка. Даже бяха писали, че директора на телевизията ми е сложил коса, за да бъда тук. Верно. Добре, че не е по-късно шоу, защото тогава ще да съм едни гърди напред, сигурно. Де да съм? Да, отива у бюрото. Да, стига толкова за мен и моите... Сега сме у парламента, я кажи сега, говори, еди, говори, не говори. Верно ли? Имаш ли някакъв въпрос? Дай, питай, чай. Чукче или с чука? С чука. Приятели, аз си ви наричам приятели, защото ние наистина сме приятели. Да, така. Одиш ще си повидим. Одим. Е, сега ще... Да. Сега ще си ойш? Един път не донеси. Песента е много яка тая. Новата. Коя? Ете тая. Ама те ти казаха слушалките, Ники, давай по темите. Не, не, те тия слушалки съвсем друго нещо. Има тук новини, слънце жмо, всичко друго, но не и... Не е това, кое да, трябва да е. Да. Питай за песента. Песента ме кефи и ме кефи, защото има и от реплея, и има и от Еле-Еле. Ама аз какво да говоря? Кой съм аз, че да говоря? Нека да я чуем и да я видим по телевизора. Верно, не, хора, не, та песен в телевизора не. Не? Чакай са, верно ще го пусне с това. Пущай песента. Трябваш ми като никотин, като никотин, котин. Като кокаин, даш ми адреналин. На телата ми, как ли да им обясним, че ще ги делим, делим. В квартал всяка карди, в квартал всеки марли. Приличат ми на лого на Бакарди. На всяка е с маски, на карнавали. Плаша по мияри. Като я питаш, ме харесваш ли ме или не, отговаря с канал едно БНТ. Налема нищо си пипира и домашно вино. Ти е като бранско кулино, че всички тук са диаблодия. Разговарят с диаблодия. Че всички тук са диаблодия. Трябваш ми като никотин, като никотин, котин. Като даш ми адреналин. На телата ни, как ли да им обясним, че ще ги делим, делим. Трябваш ми като никотин, като никотин, котин. Като кокаин, даш ми адреналин. На телата ни, как ли да им обясним. Се споменавате без. Да, да. Сам не знаем как разбирате това споменаване, но да. Да, едни приятели го разбраха посланието на тази рима, примерно след 850 000 слушания. Да. Бе, харесваш ли ме БНТ? Yes.
Да. Разкажете ми как се събрахте. На мен и на хората това е ми интересно. Да. Как се събрахте? Тото дойде до моята стая да вземе гъба. Мали, верно е. Чакай, къде е до твоята стая? В училище. В училище. До учебната. В класната стая. Аз не да, ние сме, правилно, да. Ние сме от едно също училище с една година разлика. И по времето, да, с което още беха стибиширани. Точно така. Какво прекажа, виж на кого говориш, бе? Моите още си стибишир тук. И трябваше да чистиме. Някой беше, нашата гъба некъде беше заминала. И трябваше да я до съседната стая, взема гъба. Аз бе нежурен и отидох да взема гъба. Влизам и гледам ново момче в класа. Аз ги познавах горе-долу, защото все пак сме всичките футболисти там. И се виждаме, я на тренировки, я по мачове и знам кой е. И влизам и гледам, ново момче. Обаче не. Да. И гледам ново момче. И нещо се помайтапих с нещо, имаше бакенбарди, много хубави направени, много хубави бакенбарди. Да. Той си ги правеше сам, по това време нямаше браснари и такива работи. Нямаше. И аз влизам за гъба, виждам го и викам, човек, викам, гати, баките, много готини баки. Взех си гъбата и си тръгнахме, му казах, ще се видим в междучасието нещо такова. Да. И от тогава станахме авери. И тогава, мислили сте си в началото, докато правихте парчета, да, докато създавахте интернетското съдържание, че някога хората ще скачат, ще викат «Скандо Бого бъде!» Много хора! Мислехте ли го тогава това нещо? Точно така. Аз не знам как да го формулирам, Чичи. Я подай па, ще се включа по тебе. Добре, честно казано сме си го мислили, сега не е в такива детайли. Примерно имаме план да крещат скандал боговете. Не. Но щом сме правили много време неща в интернет и това не ни е отказвало, разбира се, че сме вярвали, че ще успеем и оттам насетне ще се случат някои неща, които ще ни доведат до успехи. Нали? Факта, че не сме се отказвали, а оставяйки в интернет, защото не ни се позволяваше да имаме телевизия, да бъдем част от мейнстрим музиката, продължавайки в интернет, е доказателство, че не се даваме. А и това нещо, което също съм забелязал при нас, е, че ние с него сме по-съгласни да загубим някоя битка, да кажем, ако я загубиме от липса на талант, но не от липса на желание. И в случая беше така. Давахме всичко от себе си и битката не я загубихме. Това е просто много време продължихме, да, и бехме се фанали като някакъв ленивец, братко, там на дървото. Да, да, да. Ама минало свършено време. Да. Няма минало свършено време. Вие правите много. Беше много странно в един момент, Вики, защото всички хора около нас, било то приятели, семейство, гаджета по това време, каквито щеш хора по-близки до нас, те се беха изморили от неуспехите ни, но ние не. Да. Ние бехме сигурни, че ще стане. Имаше ли момент, който трябва да всеки сам да си прецени, т.е. вие да прецените музиката или интернет? Имало ли някакво такова съревнование? А то и влоговете, така да кажем, те ни помогнаха да ни се развие по-успешно музиката. Mm-hmm. Така че колкото си по-поливалентен... Какъв валентен? Поливалентен. А не моно. Да. Поли. Ема толкова по-добре. Той музиката ни е била в интернет. В смисъл то... Първо, ние не разглеждаме интернета като нещо различно от телевизия. За мен е телевизия и интернет, всичко е медия. Така е. Щом правиш нещо, което искаш да достигне до хората, ползваш някоя медия. Ние просто ползваме тази медия. Ти, както каза преди малко, информирал си се от вестник. Медия. Медия? Да, ние просто нямахме достъп до голямата медия, до мейнстрим медията, но знаехме, че мейнстрим медията, което е телевизията, консумира успешното от интернет. Да. И тогава разбрахме, че всъщност ние се опитваме по стълбите да прескочим 3 стълби. Ми не става, се разкрачиш и щупиш някой крак, скъсаш някой сухожилие. И просто новия път на хората, които искат да успяват под някаква форма, е такъв. Стъпка по стъпка. Интернета вече е стъпка към мейнстрим медията. Ако искаш да си популярен в телевизията, започваш през интернет. Да, ние го започнахме преди 10 години, когато това не беше дори част от стъпката. Да. Беше ти утви си какво се закопавате. Така е, да. Всъщност обаче го направихме да изглежда така, сякаш това е част от стъпката. В момента е част от стъпката. Тогава е било бъдеще, сега е настояще. Да, и така, стъпка по стъпка за Арена Армеец. Да. В интерес на истината, Ники, много се дърпахме от това да почнем да правим съдържание различно от музика. Да. Защото тогава разбирането ни беше, че
олекваш. Не искахме да сме тежки изпълнители, уважавани и не знам си какво. Неоткриваеми звезди. Да не знаеш къде сме и какво сме. И искахме да не се показваме толкова на хората, да има повече дистанция, не осъзнавайки, че след обед, като излезнаме до магазина, ние пак ще се видим със същите тия хора. Там средата е друга и това е ценното. Че в момента, в който решихме, че близките ни много са вече уморени, не трябва продължаваме да ги мъчим с нашите неуспехи. Да, да, така. И стана. Стана. Напълнихте залата. Ще я пълните ли пак или да скачаме на стадион? Ще я пълним. Ще я пълните ли пак? Да. Новина! Дабл чек! Слушай, Ники. Скандал! Ще напълним пак залата. Плана е да напълним някой стадион от тия по-големите. Само 80 хиляди. Залата я чекнахме вече. Не, и залата да е автор партито. Да, такова, да. Да, автор парти. Харесва ми. Автор парти. Харесва ми. Да. Там ще съберем да пинем по едно. Много добре. Ще си направим един мъжки празник там. Ей, мъжки празник, хората не знаят какво е. Нещо ново, мъжки празник е готино, добре. Ти си бил на мъжки празник, добро, старо, което може да изкараме. Нещо ново, кажете, какво ново престани? Престани ти. Престани. Какво ново престани? Това беше за редактора. Какво ново престани? Какво ново предстои? Какво ново предстои? Освен стадион, разбрахме. Толкова съм много, че не знам откъде да започнем. И двамата имате YouTube канали. И двамата развивате интересно съдържание. Различно едно от друго. И това е готино и успешно. Но ние сме така и в скандал. Така сме различни едни от други. Така е. Така че това не е нужда. Има ли солови още варианти, още солови парчета? Да, има. Те има много готови, не излязли ги още. И трябва да се пускат тия неща, защото да стоят на компютъра е глупаво. Виж, много ще е яко, ако някъде в тази нашата държава някога съществува група от двама, които са в директен двубой, кой от двамата е най-добър соло изпълнител. Това би било много готино. Това представи си за преди години да се направи група от Лили Иванова и Емил Димитров. Да. Ето това е нашата мечта за хип-хопа. Да. Но те пък да направим така да изглежда, че не сме двамата най-добри уши. Но това нещо се прави през соло песни. Брати Аргирови имаха този шанс, ама го пропиляха. Да, но да. Той деня, нали, беше холограма. Така е, още се говори такова нещо. Тук ги видях двамата, но не ги докоснах, така че може да е верно. Твоя грешка. Трябваше да пипнеш. Приятели, вие сте по-малки от мен, но вече сте родители. Ти, дабл чек, много добре, два броя. Променя ли ви това нещо? Със сигурност ви променя, но как? Аз не обичам да го наричам промяна, Ники. Просто, поне при мене, аз съм си Лъчо в обстоятелството родител. Същия човек. Просто се съобразяваш с тия обстоятелства. Не е да съм някакъв катарзис преживял, кой знае какъв да съм се... Или пък обратното, някакъв много заряд. Позитивен. Същия човек се чувствам. Аз не знам, че чака как го усеща, но мисля, че... Има нови усещания. Нови усещания. Сега вече знам какво е детето ти, да има температура. Преди не го знаех. Това е съвсем ново усещане. Ти вдигаш ли температура, когато В момента той е с температура и, както виждаш, не съм много приказлив. Не. Да. Еми, такова е. Тати, ще се опреш. Сега се прибирам и ще се опреш. Той вече, да, като казвам, той и тя, те са големи човечета, живи големи човечета, не са бебета вече. Има ли някакви таланти вече да се вижда да се проявяват артистично? Кажи. Има. Какво? Кажи кое. Няма. Аз гледам сторията, подозирам. Не, кажи. Няма. Чичето кае за това кажи. За кажи кое? Да не казвам маф. Кренч. Да. Малката е страшна кифула. Тя има талант да е кифула. Не знам, сигурно го е наследила от майка си. Надявам се да не е от мене. Това е много хубаво. Неговото момиченце е много женствено момиченце. Да. Сутрин преди детска се избира аутфит. Искам това яки. Да. Ако не е това яки, което тя си е избрала, не се излиза от нас. Тя си го заявява, е така. Искам тия обувки. Значи те могат да ни се връзват на нищо. Но тя си има собствен стил. Искам тия обувки. И понеже с майка и... Да, тя е... Тя,
Там, страхотно. Не искаме да и позволим да отиде на детска градина смешна и се е налагало някой път да изкриваме всички неща, които ни се съчетават добре с това, което вече сме подготвили. Не, не може. Подбирате избора. Да, подбираме избора и накрая вече след като аутфита е ясен, идва време да се сложи балсамче и гримче, на което тя казва самче и гимче. Благодаря ви, наистина. За мен беше удоволствие, че сте тук на гости. Тази врата и онази долу и прозореца винаги са отворени за вас. Заповядайте, когато си поискате. А вие останете с нас, защото след скандал май ни чака втори скандал. Време е за хороскопа на нашата астролоша. Яна. Давай. Добър ден. Добър да бъде. Надяваме се всички много. Супер е. Всичко е хубаво. Прогнозата е супер. Mm-hmm. Ти как си? Много добре. Като един овен, но ти ще ми кажеш как ще бъда. Имаш цвете тук, да не си на сватба после. Както и не да е, че... ти ще познаеш. Давай. Скъсах си нервите днеска, ма няма ти разказвам. Сега, че не тихо, така. Хороскопа сега ще ви кажа. Яна съм, овен. Да. Несемейните е възможно да срещнат половинка. Но може и да срещнат ревнивото гадже на половинката. Внимавайте! Не. Телец. Ще ви хакнат профила в социалната мрежа и ще ви поискат откуп. Спокойно! Можеше да е по-лошо никой да не ви лайкне снимките изобщо. Не дай си Боже! Близнаци. Близнаци, спрете да изисквате от гаджето си. Говоря и на двамата във вас. То претенции, то... Дай, че се изнервих. Рак. С рака по-лек. Ракът има щипки. Вие сте рак, но щипането на колежката си е сексуален тормоз. Очаква ви раздяла с работата. Да. Лъв. Време е за ново начало. Това го нашепват звездите, казва го и настоящата ви приятелка. Бъдещата бивша. Спана. Така е. Хората се събират, разделят, нормални. Разбрах. Да не се изневяме. Дева, крайно време е да се отървете от негативните мисли. Да, червената рокля в мола малко ви е тясна, но пък е и достатъчно скъпа, за да опукате цялата заплата и да отслабнете до края на април. Луната е с вас! Везни, време е да послушате сърцето си, а то ви казва да идете на кардиолог. Скорпион! Ще получите повишение, ще получите и развод. Но ще плащате издръжка, така че забравете за повишение. Стрелец! Ще сключите сделка за евтин апартамент, но ще живеете между цигуларка и барабанист. Чпо! Така е. И аз имам лош късмет някой път, ама пита ли ме някой. Както и да е, че се изнервих. Козирог, на вас... Молете се. Ново е, този път е ново. Възможно ли? Звездите казаха друго днес. Добре. Козирог, на вас ще ви излезе пъпка. Е, кое е мое новото, бе, Яна, бе? Еми, на друго място е. Ама, на друго място? На друго място е. Така. Водолей. Водата кипва при 100 градуса по Целзий. Тази седмица вие ще кипвате по-бързо. Кът водолей съм, ей. Риби, чувствате се готови да излезете навън и да намерите любовта на живота си. Сега остава да намерите къде по дяволите изгубихте ключовете от вкъщи. Ами, да речем, че ти благодаря. Да речем, че ти пожелавам приятен ден. Да речем, че ще повервам. Чао. Не, аз още ги мисля мъжете деви спрямо... това, което каза астролошата и за червената рокля в мола, но всеки сам си прецени. С
събота вечер с БНТ ще продължи със специалното участие на двама мои колеги. Наричам ги така, защото и те са водещи в голямото семейство на българската национална телевизия. Те са едни от най-добрите и позитивни тандеми в българският ефир. И не случайно бяха номинирани от зрителите в класацията «Любимците на България». Те са 100% будни, но са и 100% умни и 100% забавни. Нещо, което аз се опитвам. Госпожи и господа, вдигайте ръцете горе и аплодисменти за Мария Андонова и Стефан А. Щере! Аз понеже си развалих килим, аз ще ви го оправя сега, разбира се. А това ли е той килим? Не. Не, защото питам, наистина пуснал съм обява, който ще го е забрал, да си го вземе. Чиста. Значи, Ники, много ни хареса анонса. Така ли? Да, смятаме, че сме точно такива и можем вече да си ходим. 100% ли ви хареса, ми е много важно. 200. През цялото време с Мария си се гледах на отец, викам, виж какви хубави неща говорят за нас. Как па никой друг не го каза, само Ники Станоев? Но ето, че може. Ма може, разбира се. То е така, аз какво имам общо с това. А вие как така се намерихте вие двамата? Ние се намерихме още преди телевизията. Не! Помниш ли аз преди... Новина ли имаме? Помниш ли аз преди водех едно друго предаване? Така. И те бях поканила там. За гост. За гост. Да. И тогава ми направи впечатление, че това е първият и може би единствен толкова добре подготвен гост. Той знаеше кога съм родена, коя зодия съм естествено. Въобще доста подробности от личния ми живот. Точно така разказах кога е бил последния и тест за вас, Арман. Знаех датата и тя каза, да, вярно е, негативен е. И наистина така беше в едно предаване пак по Българската национална телевизия. Здравето отблизо. Аз и бях гост и разказах тези подробности. Боже, какъв, колко не интересен човек. След това обаче нова година ни събра. Буквално. Защото бяхме водещи на площад Батенберг и тогава за първ път всъщност ни се наложи да застанем и двамата като водещи двойка и да направим там парада и въобще церемонията. В смисъл, там беше годежа. Да, този студ ви сближи, така. Да, минус 17 градуса беше тогава. Постоплихме се, да. Въпреки че аз съм от София, тя от Асеновград, но така е. Чкоши му и ау, ехте, Софияки! Ама, любов от пръв поглед ли е било това или така... Ама защо го бръснете този разговор на семейно такова едно? Не знам, просто гледам, че сте си мачнали сакото с чорапите, нищо не казвам. А кое си е? Наблюдателен съм. Нека да създам една интрига така, дето се казва телевизионно. Яна Грудева, Анна Ангелова или Мария Андонова? Кое избираш? Чи? Софиянецо. Сега. Внимавай. Яна Грудева от... Русенка. Тъй. Дългогодишен мой партньор телевизионен. Така. Пое по друг път на един остров. Анна Ангелова принадлежи на Българската национална телевизия. Има нейно предаване. Мария Андонова е една и единствена. Ей, браво! Ей, какво сграва? Продуцент, ма френч. Майка, водещ, съпруга. Журналист. Айде, пълна петачка. Аз съм, сега ще ти кажа, след 5 часа вече влизам в молд майка. С около 12 ръце по себе си. Телефона стои така. Аз започвам, детето, ето ти, моля ти се, вземи тая бисквита. Диана, дори нашата редакторка ми казва, вика, моля ти се, спри да го тъпчеш това дете с солети, докато си говорим. Добре, ревнуват ли ви близките? Това може би е нормално, може би не знам, от какво но съм чувал. Ревнуват? Ами от вас, вие двамата сте по цял ден заедно, всяка сутрин, жиджи-биджи, нещо, не знам. Не, въобще аз даже се учудвам на този въпрос. Не, никога не е имало такова нещо. Те знаят истинската ни същност. Истината е, че ние с Мария може да се пошегуваме по някакъв път, че живеем всяка сутрин в едни 12 квадратни метра, колкото е нашата гримьорна, между другото, което има огледала, мивка, малък туалетен възел, т.е. може да мине и за малка гарсониера. Малък. И си казваме, ето ние живеем по 2 часа на ден, виж колко ни е добре. Не страдаме. Въобще, разбираме се, чудесно. Просто сме, един път нещо си изкривихме такова и се оправихме. В смисъл, нашият брак трае точно 2 часа и половина на ден и е прекрасно. Да. Това е рецептата явно. 2 часа и половина на ден за най-добрия дълготраен брак. С обещание, че ако той спечели повече пари, ще наеме
друга гарсониера, но с тераса. Започвате. Да, разбирай друга гримьор. Ама, Стефане, това е жена на годината, моля, моля. Номинирана за жена на годината. Ти само какво? Не само ти кажа. Това не че е жена само на годината. Аз бях водещ на тази церемония. Айде, смятай какво ми е било вътре, когато аз много добре знаех кой е победил, но не можех да й кажа. Да. Аз знаех, че не е тя. Обаче през цялото време сега то беше на роля, тя стои на първи ред. Как живееш тази ситуация? Ти пък го извади много тъжно, че все едно е било. Не, аз го казах, смисъл... Носител на награда Мис Тиви Чар. Опа! Така ли? Да. Това го бях забравил. Да продължаваме с тицитари. Този път са и за двамата. Тук пагоните. Любимците на България. Предаването по Българската национална телевизия. Ние, между другото, бяхме много щастливи от това. Това хората го избират. Бяхме номинирани, независимо, че не спечелихме. Просто това наистина е едно признание за нас от хората, които ни гледат. Именно. На какво ви научи телевизията? Има ли някакъв един такъв голям урок? Мария? На мен, честно казано, на изключителна точност. Хората, които ме познават от преди, да речем, 20 години, аз бях съществото, което когато кажеш, ами аз ще дойда в 5 часа на среща, естествено се появявах в 6, без да знам въобще как се е случило това закъснение. Разбирам те. И телевизията ме превъзпита още в първия ден, в който стъпих там, имах снимки, аз разбира се закъснях с 15 минути, което за мен беше изключителна точност. И оператора, който ме видя, след което станахме приятели с него, ме погледна и каза: "Ало, 15 минути закъснява. Ти да не си Мерлин Монро, ще те чакаме тук." И край, всичко се промени за мен. Така че на много голяма отговорност, много голяма точност, на умение да работиш в екип, защото знаеш, телевизията е изключително много голяма екипна работа. И ако не можеш да бъдеш екипен играч, за никъде не си. Така е. Мухил? Телевизията ме научи да подреждам мислите си и да ги подреждам така, че да бъдат интересни за мен, за нея, която е до мен и най-вече за човека, с който говорим и да ме разбира какво говоря. Защото в началото то беше човек, докато се оттренира, докато знае, всъщност нищо не знае. Човек се учи в движение и трябва да бъде много рефлективен. Е, аз се оказах един от тези, които май успяха да бъдат по-рефлективни и за което благодаря, разбира се, защото няма кое да те научи на точност, освен собственото ти желание да се промениш. Е, при мен се появи. Пожелавам го на всеки, това е много трудно. Да се бориш със себе си, май е най-голямата борба. Така, аз се радвам, защото тези неща, които ги чувам от вас, се опитвам и ги виждам, че се задават и тук и се надявам да ги попия добре. Кой е водещия във вашата двойка? Телевизионна. Да, той усещате всичко време на време ни задава. Така. Телевизионна, казах ли телевизионна, професионална? Значи ние усещаме това подвеждане. Може ли да не отговаряме на този въпрос? Може, ние имаме много време. Аз ще ви изчакам, когато съберете мислите. Няма проблем. Кой е водещия? Не знам. Ма в кой смисъл? Кой не знам. Като чупим питката, къде падат трохите ми? Викнете ми, аз ще... Танца с петела, искаш ли? Ами различно е. В различните моменти наистина е различно. Има моменти, в които аз имам едни леки пропадания, той винаги е рамото, което може да ме опре. Ако, да речем, се спъна, както ти направи в килима, аз не успях да те хвана, но пък ти ще ме хванеш. Аз ще хвана, да. И се е случило в ефирите, се е случило това. Е, да, ако, ама не го направи. Да, не го направи. Не, тя просто не ме видя, беше с гръб. Което го извинявам, ти си котенци. Няма страх. Котенци. Така, ние така си казваме или Шунка, или Коти. Шунка? Аз си казвам на нея Шунка, тя на мен е как Коти, но така сме го решили. Добре, бе, Ники, ти как така ни предразположи да ти кажем такива неща? Боже! Неусетна работа, нямам представа, даже дори не си спомни какво сте ми казвам. Вадиш душата с памук. В национален ефир тук казваме Коти, Шунка. Шунки е... Моля се, аз до сега вадя се с нос, без сега с памук. Добре. Добре, усмихвате се. Този мастер на тънкия хумор, на иронията и на всичкото успява ли? И правил ли го и в ефир? Въобще е успява ли да те разпива? Със сигурност. Ти казваш, че ти е добро рамо. Аз имам дори моменти, в които той се обръща и казва: "Престани се смешваш, престани се смешваш." Което още повече. Което още повече, нали? Като в училище съм. И става неспасяемо. Евала. И като казвам Евала, бил съм аз чувал за една версия на Междузвездни войни, ама ачик-ачик, не баш българска. Турската версия на Междузвездни войни, нещо да знае, Стефане, да ти кажеш. Абе, чувал съм, това е една много такава история, която аз... Истината е, съществува един мит, и казвам го и на нашите зрители тук в студиото, че в Турция се знае, че се дублират филмите, за да могат да ги гледат повече хора.
Така, и аз някой ми беше разказал, че е гледал Междузвездни войни на турски. Да, аз не съм го гледал това нещо. И реших, че, казвайки как съм го гледал, което всъщност не съм, си развих собствена версия как звучи сцената с Дарт Вейдър и Люк Скайуокър, когато той го посича и му маха ръката на турски език. Разбира се, аз не владея турски, но така. И си го развих и то звучи нещо от сорта на... Чай се, приготвя тук ръката. Не. Момент. Има реквизит? Да. То си има ни... Така. Люк, Алдърмашка, Кандерала, Султанас, Империологло. И тази глава. Юк, баба, качмана, каламаса! Ай, ваяло! Реже му ръката. О, кокаламаска! Горе-долу, нека такова се получава. Ай, ваяло! Аз знам, че и Мария била много забавна, особено като малка. Но не мога да разбера в 8-ми клас твоята майка дали се е забавлявала, смяла ли се, плакава ли, когато ти си е... Така леко си е подхлъзнала, че си била бременна. Това беше за един 1 април. Тя, между другото, беше шокирана от всичко, което се случва. Въобще не можа да ме познае. Тя, майка ми е фармацевт, работи в аптека, в доста централна аптека в града, където влизат много хора и изведнъж аз се появявам бременна. Там пред хората в аптеката? Пред хората и започвам да крещя, нали? Казвам, че ми трябва някакво лекарство. В момента не си спомням обаче. Тя наистина стоеше абсолютно шокирана, без да знае какво да направи. След това за секунди вече започва да разпознава дъщеря си, при което се прибра вътре в аптеката и нищо не се е случило. Да, изведнъж замря тази история. Ти кога е каза, че е така? Тя естествено разбра, излезе след това и каза, как е възможно да правиш такива неща, престани да ме излагаш. Излагаш ме пред хората. Стефане, представи си, че любимата ти театрална трупа от чужбина идва тук, в нас, България, при нас, за едно единствено представление. Няма шанс да ги гледаш на друго място, няма шанс. В същото време обаче, тук, в нас, на стадиончето, играе ЦСКА. Любимо театрално представление, ЦСКА. Веднага ще ти кажа... Choose your destiny. Не, няма Choose your destiny. Ще ти кажа защо. Ще отида на театъра и ще ти кажа защото е много просто. Театъра се случва веднъж. Матч ще гледам запис. Ако ще да играе ЦСКА с Ливърпул, няма никакъв значение. И ние ви гледаме навсякъде. Най-вече на запис. Да, не, може и на запис, когато си искаме. Не всички може да се разпределим времето 8 на 8 на 8. Нали? Някой ставаме 11 на 8 е при мене. 11 часа, 8 буден. Но гледаме и може да гледаме на запис вашата коледна песен. Въпреки, че Мария казва, че не може да пее, но ви имате коледна песен. За Великден нещо да очаквам ли? За малка Богородица. За голяма Богородица на 15 август Мария да запише химн. Такъв поп химн. Ще трябва да е плажен. 15 август. Не е шега. 15 август, ето идва. На плажа. То дойде едно предложение полушеговито от Вяра Пантелеева, наша така обичана и гостенка също е била. И казва, знаете ли, какво е да направим една коледна песен? Викам, верче ти. Ти са коледни песни, моля ти се. Не, казва, те сериозно с мъжа и така записаха едно демо, пратиха ни го, примерен текст. Можеш ли да си таком? Джингъл, как звучи? Джингъл, бенчанга, мънга и най-накрая. Ето те да, въдемния ден, един прекрасен празничен ден. Ето виж, аз бъркам и мелодията вече, извинявай, бърках се. Коледна песен беше, да. Всеки ден говорите на зрителите, с зрителите, чрез зрителите. Има ли нещо, което да е останало, което искате да им кажете и не сте казали по една или друга причина? Сега можете да го направите. Аз мисля, че ние си казваме много неща. Знаеш, ние сме такива, каквито сме. Не се правим, наистина. Виждам. Почти не, май няма нищо. Често им казваме, даже съвсем наистина го казваме в началото и в края на всяко предаване. Уважаеми зрители, пишете ни хейтърски коментари, пишете ни вашите препоръки към нас. Ние ги четем, виждаме ги, нищо не трием и във Фейсбук и в Инстаграм. И мисля, че така сме и честни с тях. Това е окей, обаче за хейтърските окей ли да се показва грозото? Не, ние да го показваме, но ние го четем. Ние го четем. За нас наистина е важна обратната връзка. В крайна сметка ти много добре знаеш. Няма как да те харесват всички. Така е. И това е повече от нормално. Ти много добре знаеш, няма как да те харесват всички. Така, Маша Мари.
ти му го казвам, шамари. Имам предвид като телевизионен работник. И не да замазваш. Да. Ето невероятен тандем. Виждаш, един като каже пинг, другия казва понки, затова те са прекрасен 100% в тандем. Мощни аплодисменти за тях. Много ви благодаря за това, че бяхте тук на гости. Пускам ви да си се приберете, да си поспите 8 на 8 на 8, както си е там разпределено, за да може да сте свежи, 100% свежи и будни тогава, когато трябва да сте. А събота вечер с БНТ продължава след малко с музикален комплимент от Деси Добрева! БНТ е към края си, но не можем да завършим без обещаната музикална изненада. Тя идва от едно момиче, което е красиво, талантливо и дава нов живот на традициите. Госпожи и господа, горе ръцете и аплодисменти за Деси Добрева! Привет, прелеста! Благодаря, прелеста! А, чешу! Без никакъв сарказъм! Виж как се отиваме. Ма моля се! Прекрасно. Ние сме един за друг. Абсолютно. Вече да се вземем. Да, взимаме се. Край. Готово. Аз ще да падна или ти? Не, не, дай да падаш. Моля ти се. Аз ще припадна след малко, защото наистина се вълнувам, че ти си тук на гости. Много неща се случват около теб. То не бяха зали едно на НДК, че един, че два пъти. Тази песен, която е сега, е много интересна. На мен ми харесва. Много се радвам. Много ми хареса като песен. Обаче ми е, като човек и като артист, аз не разбирам. Как така в този сняг, бе, деска, бе? Ами това е хрумка на режисьора, обади му се и му се скарай, защото наистина замръзнах, абсолютно. Ти си артист, певец, глас, това, онова, гол гръб. Да, много беше студено и аз накрая на клипа се вижда, вече съм полилавяла. Така ли? Даже ми замръзна устата. Mm. Да, и накрая вече трудно така артикулирах. Идва ли така по-хубаво деца вика тремавото? Направо. По естествен начин. Имаш толкова много да ни разказваш. Със сигурност ще е много, много приятно, ако намериш време и дойдеш тук на диванчето да ми разказваш още и още. Приемам го като покана. Абсолютно, покана. Стражарска марка Бумпечат. Обещахме. Обещала е. Да. Знаете. Приятел, ще дойда. Е, ние се взехме сега на моите диван, че няма да седнеш. Но кажи ми какво предстои ново. Какво ново предстои от теб? Предстои първо едно ново парче. Ето ви, ще дойда да го представя при теб. Така, добре. Първото, което е. И второто, което е, предстои един много голям концерт, който се отложи миналата година, за да стане сега на 2 юни в Борисовата градина още по-голям. И знаеш ли кое е новото? Освен всички артисти, които, разбира се, ще се включат, бяха включени в програмата миналата година, сега ще се включат нови артисти. Още повече. Точно така. Нови ансамбли. И на всичкото отгоре реших да направя едно нещо. Да избягаме за малко от хаоса и бита на София или на градския живот. И всеки, който има носия, цветенце, каквото иска, да си го забуча, е тук и като тебе. Болеце, да. Да. Да дойде на този концерт, я с носия, я с цвете, и да направим една цветна феерия. Тоест, за кратко, за няколко часа да направим вечер на българската традиция, вечер на носията. И всичко това в центъра на София. Вие ще разберете кога и къде, защото тя ще дойде тук на гости. Последвайте в социалните мрежи, за да разберете точно кога и къде. За да чуем Деси Добрева, трябва да отбележа, че събота вечер с БНТ завършва. Ако искате още от нас, отидете на bnt.bg, както и в социалните ни мрежи. След малко, моят плейлист, който не е моят плейлист, започва. Не го пропускайте. Бъдете с нас и следващата събота отново 20 часа по БНТ 1. А сега, още веднъж, мощни и красиви аплодисменти за нея. Деси Добрева! Жив и здрав те пратих на горбета.
вече. Жив и здрав те прати на горба далече и да се завърнеш не помисли вече. Без тебе всичко пусто, пустело.